Свободен, изкупен, благословен и изцелен съм в Тебе, Исусе, съм истински окрилен. Колко е хубаво човек да бъде с теб и ти да бъдеш Бог на живота му. Колко е истинско човек да следва теб и ти да бъдеш цар на живота му. Колко е хубаво човек да те познава и да търси те в живота му. Колко е радостно да знаеш, че самият Бог обича те и си в сърцето му. Силно обичаш и покоряваш ти, нежен баща си и дълготърпелив. Водиш ме ти на зелени пастбища и освежаваш моята душа. Коленича и благодаря, че с любов ти Исус ме избра. И сега аз чрез твоята милост живея, ти моя си светлина. Достохвален, силен, славен, мощен, толкова велик и единствено способен си Исус да ме спасиш. Достохвален, силен, славен, мощен, толкова велик и единствено способен си да ме освободиш. Thank you.
в тежки мрачни дни. Скриваш ме ти, Исус, в сърцето си. Дойде моментът, който мисля, че е най-важен. Да посрещнем виновникът на това прекрасно събитие. Този, който ни събра днес. Стефан, заповядай! Обичам ви.
Баба и дядо, благодаря ви за тате и на вас, баба Златке. Благодарим ти за мама. И тате, благодаря ви за себе си и за това, че се решихте, за да удовлетворите мен. За това, че ме държахте за ръка години и продължавате и до днес. Аз пораснах. И знам, че за вас винаги ще бъда малък. Моля Бог да ви даде дълги години на живот. Обичам ви и пожелавам прекрасен ден. Благословения, радости, усмивки, много танци, веселия, игри и какво ли още не. Денят ни тепърва започва, а сега може да започнем с един танц на цялото ви семейство. Може да пуснем една песен, с която да предупринесем за обстановката. Бъдете щастливи! Може ли бурни аплодисменти за танцорите на дансинга? Бог ви ги благослови преизобилно във всяка област на живота и амин. Баща се грижа като него, не няма подобен и няма да има. Може ли да се намери приятел мерен като него, не няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Може ли да се намери лекар мощен като него? Не няма подобен и няма да има. Може ли да се намери помощник чудес като него? Не няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но имате и това прекрасно е. Още аплодисменти за хората на дансинга, моля! Къде ли щях да бъда аз сега. Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но имате и това прекрасно е. Амин. Още веднъж за вашите бурни аплодисменти. Поверяваме ти първото порок.
вечна да съм. По-лазурните простори там, слънцето е радост нам. По-лазурните простори там, слънцето е радост нам. Облачета бели лукави, носят се по сине ни. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. По-лазурните простори там, слънцето е радост нам. Облачета бели лукави, носят се по сине ви. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Той направи Господ сам, доставя радост нам. Абсолютно вярно! Отново за най-бесните вечер с виновники и с дядо Степан, за най-готиня дядо, за най-младия! Как прекрасно чудно е навън, как божествен сладък сън. По-лазурните простори там, слънцето е радост нам. По-лазурните простори... Хайде сега там ти да поведем хорото! Облачета бели лукави, носят се по сине ви. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Оп! За най-веселите! Чудно е навън, как божествен сладък сън. Той направи Господ сам. Хайде сега мама да поведе хорото. Най-щастливата мама! Така да ни съберете на сватбата. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Той направи Господ сам, да доставя радост нам. Танцорите продължаваме нататък. Кой ще поведе хорото, не знам. Войчо! Кой каза? Едно! Две! Три! Yeah!
Бучето си избори.
Любов за царска си Стефан. Thank you.
как не знам. И ако може да няма дечица, някой да не, да не получи така благословение, трябва да кажа и бе. Че на едно место се случи, аз започнах на немски, на ша говоря вече. И ми във Франкфурт и шапки зак, и шапки зак, то вече на ша започна. Както да е, готови сме, хайде. Аз без тях не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Ти си слънцето в живота му. За най-добрите танцори тази вечер! Хайде всички на цвете! Нощен си, славен си, всичко в мене, текстове. Нощен си, славен си, всичко в мене, текстове. Аз без тебе не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Ти си слънцето, живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Браво за най-добрите танцори тази вечер! Кой искаски, кой си, кой ли
Това е причината всички ние да съществуваме на си, нали така? И да снимаш хубаво. И сега да му кажем, всичко ти направи Боже. Всичко ти направи Боже, всичко ти си нареди. Защото преди те, старши Стефан, моя брат, обичам и искам да кажа нещо. Също ти осъзнаваш ли какво се случва? Трето поколение на вяра. Амин! Трето поколение на вяра. Не знам колко от нас имат това в живота си, но аз бих го искал. Трето поколение. Децата ми, децата им да следват Господа. И затова съм много развълнуван. Защото Стефчо днес е продължението на там, където е почнал нашия брат Стефан. Така че аз вярвам в едно, че Бог има добри неща за теб. Както за теб, така и за семейството ти, за сестра ти. И Бог ще отваряте първо нови врати за теб. Така че, нека да го благословим като вярващи, като духовни хора, които сме на това място. И вярвам, че те първа ни предстои да се радва на Господа и за Него. Така че, нека да протегнем ръка към Него. Халелуя. Тате, ние те благославяме и издигаме тук на това място. Издигаме те в живота на Стефан. Боже, ние благодарим за неговия живот, за това, което той е сега и за това, което ти ще го направиш. Благодарим ти, че нашия брат Стефан, старши, днес той вижда поколението си.
И ние сме благодарни за това и ние жертваме да видим и нашите поколения, нашите синове и дъщери. Защото ти имаш обещание, че синовете и дъщерите им ще пророкуват. Отче, ние го благославяме и казваме да бъде светлина от тук на светлина в живота му. Пътища му да бъдат отворени и това, което ти си приготвил за Стефан, нека да дойде в живота му. Нека да Господи, да им бъде яснота, да има пълнота, да има радост. И нека да те познаем още по-надълбоко, още повече, така, щото той да се движи и да ходи със славата ти. Татко, благодарим ти, благодарим ти, Исус. Амин. Благодарим ти, пастор. Отново поздрав за абитуриенти рождения. Ти животът си даде на кръста от любов към мен, за да бъда спасен и изцелен и освободен. Ти проля своята кръв заради мен. И да се отдавам слава, аз на те, Христе. Амин! Ти проля своята кръв заради мен. И да се отдавам слава, аз на те, Христе. Всички! И живота си даде на кръста от любов към мен, за да бъда спасен и изцелен и освободен. И проля своята кръв заради мен, и днес отдавам слава, аз на те, Христе. Амин! И проля своята кръв заради мен, и днес отдавам слава, аз на те, Христе. Заедно! Алелуя! Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя. Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя. Кой каза? Ето! Благословени за Стефан, благословени му живот, амин! Изборава плана на Господа върху живота му и върху моя син, тъй като той разшели. И живота си даде на кръста от любов към мен, за да бъда спасен и изцелен и освободен. И проля своята кръв заради мен, и днес отдавам слава на те, Христе. И проля своята кръв заради мен, и не тогавам слава, аз на те, Христе. И отново! Алелуя! Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя. Алелуя! Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя.
да се опитаме заедно всички. Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя. Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода на цялата земя, на цялата земя. Нека да ви покрасим отново на Господа, продължавам нататък, докато някой не ми спре. Кой каза? Едно! Ljubav je Boga, je toliko krasiva, sve to va
Той е Него и принадлежи на Него. И
Винаги сме гости на тази земя. Търси го да ти може, за да не искам, за да видиш лицето. Намериш вечния живот. Бъди благословен, благославам те, в името на Отца и Синът Божия Святи Дух. Бъди благословен. Халилуя. Нека се изправим всичките. Халилуя. Нека се изправим всичките, като едно тяло Христово. Нека се изправим, защото много е важно да се изправим пред Господа. Слава Богу на Господа! Боги сте тихи, бе! Слава Богу на Господа! Слава Богу на царя! Слава Богу на господаря! Знаете ли защо? Защото цялата слава, която продължи, е продължи само на Него. Така че аз искам да благословя Стенчо. Благословям го в друг ще е тяло. Но само също за съместното му, защото за един баща е голяма радост да вижда, че си помолете. Знаете ли защо? Защото вижда плодът от своята си любов. Майката и бащата ви плодът от любовта, която са сели. И Бог благослови, и Бог ще благослови за напред. И ще видят чадал чадата си. И ще видят благословенията. Как се изливат от купачите? Уважавате ли това съмест? Обичате ли това съмест? Искате да допсим това купачите? Айде да се молим всички заедно, нека да потегнем ръце към този младеж. Халелуя! Господи, насили ти на славата! Ти, който си велики слава, мъдър, достоен, праведен име на всяко име, който име, Господи Божи Мон. Ние отдаваме цялата слава, чест, величие и поклонение на Тебе, Господи Божи Мон. Защото ти заслужаваш всичко диша в нас, да те издига, да те прослави, да те издига, Господи Божи мой. И ние ти благодарим за любовта и милостта, благодарим за грижите, които изпитваш към нас и показваш към нас, Господи Божи мой. Ние благославяме Стефчо във тър душа и тяло, Господи Божи мой. Благославяме, Господи, живота му, благославяме годините му, Господи Божи мой, да бъдат години на благословение и за напред, Господи Божи мой. Благославяме, Господи Божи мой, мислите му, които ще мисли, Господи Божи мой. Благославяме лягането му, благославяме ставането му, Господи Божи мой. Всяка една стъпка негова, Господи Божи мой, да бъде благословена от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, Господи Божи мой. Боже, освобождаваме бъдеще и надежда върху Него, Господи Божи мой. Освобождаваме благословено бъдеще. Освобождаваме, Господи Божи мой, докато да слезе върху Него без смяна, Господи Божи мой. Да бъде един работен един съд започнал потреба за Тебе, Господи Божи мой. Защото всичко, що върши да го върши, за слава и послава Твоя, Господи Божи мой, а за Него човешка радост, Господи Божи мой. Също както до славам, Господи Божи мой, детето на брат ми и този, който има ниски той рожден ден, Господи. Благославям го в душа и тяло, Господи. Всичко да бъде за слава и послава Твоя, Господи Божи мой. Благодарим Ти и всички заедно казваме. Амен! И всички заедно казваме. Амен! Псалом 23 казва така. Господ е пастир мой, на зелени пазуша ме завежда. И нека да искам Господ да бъде твой пастир. И нека да те води винаги на зелени пазуша. И винаги да успокоява душата, да освежава душата. Защото когато Бог те освежава, когато видиш неговите благословения върху живота ти, ти ще опростяваш за всяко едно начинание. Ти ще се надяваш само на Него, защото от Него идва всичко. Търси лицето му. Защото Словото Божие казва в Матей 6:33, да си първо небесното царство и Божията правда и всичко друго, че се предава. И завинаги ще живееш в дома Господа, защото там е твоето присъствие. Благославам те, благославам всички вас, благославам всички гости от малък до голям, благославам брат Методий, Бог да го благослови и Бог да благослови всички нас. Бъдете благословени. Обаче го лових и сега ще има награда.
Има ли някой картичка с номер 1? Може да дойдеш напред, имаш подарък. Обаче ми трябва възрастен с нея, защото не се дава така лесно. Имам въпрос. Истина или предизвикателство? Няма начин. Ако не е картичката, няма да се зачете. Обаче, тате, ако кажете истина, ти ще отговариш. Ако кажете предизвикателство, може да измислиме нещо, не знам. Предизвикателство? Добре. Сега ще намерим нещо такава. Обяснява пастор Наски. Това е една крупна.
Повярвайте! Благодаря! Печели си го, заслужи си го! Наистина това е нещо да остане спомен от днешния ден. Защото е един важен, специален ден. Използвам момента, докато хапнете, за това ще продължавам. Имам много подаръци, искаме ли подаръци? Това е номер 3! Айде, Криси, забоявай! Няма как да не те попитам. Истина или предизвикателство? Истина. Айде, тогава да видим. Ето един смел човек. Чакай да видим нещо. Нещо по-малко. Истината е въпрос. Библейски въпрос. Колко на брой са били учениците? Ракно ме вечно, животос.
Барбало да си ман плачо, тари верно лесте, а ракльоме вечно живото. Идваме при тебе, чистят една снимка и продължаваме с предизвикателствата, да видим какво ще се случи. Благодаря на битурента. Сестра ми е ти ми върши. Благодаря и аз ти държа нещо, ти ми връщаш микрофона, аз ти давам. Един подарък. И ти пожелавам най-щастливите ти спомени. Дори по-щастливи от предишните ти щастливи. Да съхраниш вътре и да си спомняш за тази ден всеки път, когато го отвориш. Много странно. Името ли не пише тук? Пише Методи. Или Мотори. А пише нещо Методи, виж. Или Мотори, виж. Мотори. Нито едно. Може да ми ръкопляскате сега. Да възлюбиш!
да възнатиш Господа на своя хор. И да няма други богове. Него! Алилуя! Амин! Пастор Иво, подарък! За два въпроса... Аз съм по-скоро не сме чули. Си заслужи подаръка! Заповядай! Бъдете благословени! Опвате ли си сладко-сладко, е? И на никой не му се става обаче. Абе, за да става, трябва да ставите вие, за да седна аз вече. Така че номер 7. Ето го, ето го, ето го, ето го! Много пастори днес аз нямам толкова думни въпроси! Измисли си действие, пишно! Може би ще е предизвикателство. Ще направим две обиколки на сградата, за два подарък. Добре, право на пастор. Значи така. А така. Алелуя! Днес е пристени, Таня. Днес му. Имаме един приятел, тук чака, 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 чака. Викаме колко ще чака, да вече само пастори, пастори. Да, момент. Трябва да го спукаш с надуване. Добре, много вече. Ама нищо не е това. Да не има.
Първата глава,
8 стих. И нека това слово да се освободи върху живота на всеки. Тая книга на закона да не се увеличава в устата ти, но да размишляваш върху нея деня и нощта, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея. Защото тогава ще напредваш в пътя си, тогава ще имаш добър успех. Амин. Ето, заповядвам ти. Бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш. Защото Господ твой Бог е с теб, ето и да си. По-лесно, по-лесно. Не е натоварваш. Кой пръв открива, че гробът на Исус е празен? Мария Магдалена. Юда Искариоти. Браво! Това е едно суверенице за вкъщи. Надявам се на всеки един от вас това, което сте получили днес. Наистина го повтарям, но трябва и вие да го запомните днес. Като е вече, да запомните. Как се говорим? Ти си добър. Хайде тук така!
Ай, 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 Алелуя, ние хвалите, защото ти... Хайде ми колента! Ти си любът. Nice.
Ja, amarete bleske, kamaraz basta ostabre, etakaleske. Slava, slava, aleluja, amarete bleske, kamaraz basta ostabre, etakaleske. Bede su najbesi, bede su najšumi, nekajle. Продължаваме нататък за най-голки на битворен за Степан. Честито завършване в същото време и честито за дай ден. Лей, лей, лей! Няма барабани обаче. Нито без барабани. Ние сме лявата сега. Това няма. Няма сме по закон. Той каза! Едно! Две! Thank you.
бъдете наистина гината парфеме на нашия татко. Да бъдам гината парфеме на най-добрия гранитар. Преди, като
бях много във вярата, бях се запознал с един прекрасен стих. Стих, който е златен за всеки един християнин и така и за мен. Това ще го кажа много просто, за да може ем да се насърчаваме, ем да покажем точно това, което Бог ни дава. Бях сам, не познавам много хора, но сега познавам. Познавам вярващи, имам огромно семейство. Тази вечер Бог направи още едно огромно знамение и чудо за мене, което се запозна с много пастори и дякони. Бог да вам благослава. Ще ми дойда скоро на гости, бъдете сигурни. Йоанна 3:16. Сега ще тук разправя много бързо, че така да се помоля и за брат. Там казва от толкова възрели се тъча, дайте своя един мой година, който вярва в него да има вече. Микрофона паза. А Методи, ще се научиш да пускаш фото. Някой ми казва пастора на Йоан 3:16. Бите много сън. Имаш един човек, брати и сестри, който беше скитник, нямаше дом, нямаше роднини, нямаше приятели, нямаше нищо. Но той като се разкарваше в един студент зимен ден, срещна една евангелизация, която вярващи бяха на улицата и хвалиха Господа и в същото време говориха за Йоан 3:16 и този брат беше седнал на един ъгъл и слушаше много внимателно, но той само се пронизил Йоан 3:16. Когато свърши евангелизацията, самия студи, глави, всичко беше изгорило този човек. И той каза, абе, ще почукам първа срещната врата, ако искате да му е зло на тази, ще ми се отвори. Братът отива, чука вратата, една сестра отваря тази врата и знаеш какво казва? Като искаш от мене? Йоан 3:16. Жената като чу, каза, влезе вътре. Искаш ли да ядеш? Йоанна 3:16. Искаш ли вода? Йоанна 3:16. Абе сестрата казва, ти май няма къде да спиш. Искаш ли тази вечер да спиш тук? Йоанна 3:16. Всичко е добре. Йоанна 3:16 е добре. Сутринта се събуждат и сестрата приготвя закуска за брата, сядат на масата и казва, а брат, ти почука вратата ми. Казах ти, какво искаш ли ми каза Йоанна 3:16? Попитах ти, искаш ли ядене? Ти ми каза Йоанна 3:16. Попитах ти, искаш ли лего? Ти ми каза Йоанна 3:16. А знаеш ли значението на Йоанна 3:16? И той каза, не знам. Но интересното, знаеш ли какво е беше? Че той каза, не знам значението на Йоанна 3:16, но знам само едно нещо. Няма дом, Йоанна 3:16 ми даде дом. Няма какво да ям, но Йоан 3:16 ми даде какво да ям. И тази вечер аз искам да ви кажа, че се задържах много на този стих. И днес съм в едно огромно семейство, Божие семейство. Бог да ме благослави всички. Каквото искате в името на Исус, да ми да стане от човек. Само вярвайте в Него, ще има и вече. Нека да протегнем на ръка към младежа и да се помолим. Халелуя, Небесен Татко, ние ти благодарим за тази вечер и за тази привилегия. Благодаря ти, Господи, за тази възможност, която ти ми даде да застана пред Тебе, така че да издигам моят брат. Издигам го, Господи, този младеж. Нека да бъде, Господи, част от Твоето тяло. Нека да бъде инструмент, който ти ще употребяваш, Господи. Нека да се цее в сърцето му, Господи, Йоанна 3:16. И когато сърцето му чути, Господи, нека да издига молитва за Тебе. Ти си този, Господи, който издихна в неговите ноздри. И всяко дишане и издишане на този дух от Господи, Него да стане хваление за Тебе. Царе, аз го благославам за Твое име. Аз го благославам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Господи, тази вещ, аз вярвам, че има семе, което ще расте и ще дава огромен плод. Нека да бъде част от Твоята армия,
и да е този, който ще се състава този дни. Благодаря, Отче. Амин. Бъдете от Сема на Митина Сус. Баща ти го обичам като моят брат. Баба ти го обичам като моята майка. Дядо ти като моят. Дядо да кажем, майка ти като моята сестра. Тебе и твоята сестра. Вие сте като едно съпровище на баща ти. И винаги ще се помоля за вас, защото той е много ценен за мен. И вие сте много ценен. Бъде му сега. Днеска. Искам, докато всички сте тук, аз да бъдам сега също мой син, да добре смести.
всичките, след това всеки минава и си прави снимка с него и си остава подарък и да си говори. Ама да си вземи или да си взе първо торта? Тортата! Добре. Айде, аз първо искам да благодаря на всички честито. Той е много целен празник за мен, за моето семейство, за моят прекрасен син. И аз се радвам, че ви си част от този празник и всичко и вие го благословихте в Бога. Благодаря на всички, които са пожертвали, пътувате толкова далече, моите приятели, братя в Бога. Вие сте ценни за мен, благодаря ви. Сега искам да се помоля да благословя мой син. Той е моята сила, аз така, когато много чувствам да се моля понякога за него и кажа, Господи, ти знаеш, че Стефан е моята сила. И когато се чувствам слаб, когато не знам какво ще се случи в бъдещето, аз казвам, Господи, ти знаеш, че Стефан е моята сила. С това ти моля ти да благословиш Стефан, татко. И разбира, знам, че повечето от вас разбират какво е благословение. Не е относно финанси, не е относно придобиване на богатства и имущество, но благословение, което той да има. А най-голямото благословение е Бог да бъде към него. Бог да бъде с него всичко, да взима правилните решения в живота си, защото ние имаме толкова много предизвикателства. Много от нас вече сме се справили с част от тях, но за него и неговото поколение те първа предстоят доста предизвикателства, които ще имат на пътя. И аз казвам, Господи, вземи го в твоята ръка. Там е най-сигурно. Бъди му съветник, бъди му помощник. Там, където аз не мога да помогна, бъди ти там. Където моята ръка не може да стигне, Господи, нека твоята ръка стигне. Халелуя! О, дела, Борея! Начал ангел тук е дела, раздаваме моста, където те. Защото от тебе до силата ми, Господи. А това е моята сила, която ти си ми дал, Господи. Моя първороден. И аз го благославям, Господи. С Твоен дял от духа ти, Господи. Благославям го с Твоето помазание, Господи. Благославям го с уши, които да чуват Твоя глас и да бъдат чувствителни към гласа ти, Господи. Благославям го с сърце, което да бъде покорно. Да има сърце на слуга, Господи. И да служи на братята си и на Тебе. Господи, нека неговото сърце да огажда на Тебе, Господи. Не на хората, татко. Не на институциите, Господи. Но на Тебе, защото всичко е за Тебе. И всичко идва от Тебе. Господи, аз го помазвам, Господи. С хвала. Нека хвала никога да не отсъства от устата му, Господи. Нека песен на хвала винаги да присъства в ежедневието, в живота му, дори през най-големите трудности. Хвала ви стигне! Защото Бог воюва за него! Защото Бог воюва и за това! Сине, издигни хвала! Издигни хвала! Бог няма да закъсне! Той е наблизо! Просто го хвали в трудността, в пустинята, в скръбта! Хвали го! Хвали го! Независимо каква пустиня има пред тебе, независимо дали минаваш през долината на смъртта или на мрачната сянка, о, хвали го! Той воюва за тебе! Той воюва за тебе! Той чува молитвата ти и той ще те издигне, той ще те благослови, той ще те помаже и никак няма да закъсне. О, слава тебе, Господи! Благодаря ти, че ти даваш благодат на време. Благодаря ти, Господи, че ти му даваш сила в възпитание. Благодаря ти, Господи, че ти го утвърждаваш, татко. Благодаря ти, че той вижда сънища и видения, Господи. Благодаря ти, Господи, че той вижда в духовното. Благодаря ти, Господи, за пророчества. Благодаря ти за изцеления, които ще се движат в живота му. Чрез ръцете му, Господи, чрез духът ти, святи, Господи. О, изпълни всяко празно място в него. О, нека неговото сърце да гори за тебе. Нека огън да гори и сън да не му дава, Господи. Да чете твоето слово, да размишлява над него и да бъде силен и смел да го изпълни в живота си, Господи. О, оставам го в твоите ръце, Господи. До сега той беше пълнолетен. И му трябваше придружител и ти го повери на мен и моята съпруга, татко. Но от сега нататък той е мъж, татко. И аз обратно го връщам към Тебе, Господи, в Твоите ръце, защото там е най-сигурно, Господи. И аз знам,
че ти си с него, Господи, и се доверявам, че ти си верен и добър. Благославяме го в Твоето име, Господи. Благославяме го с Твоята слава, с Твоята любов, с Твоята милост, Господи Исусе, с Твоята чудесна закрила там. Нека винаги да намира отеха под крилете ти, Господи. И нека винаги сърцето му да бъде свързано с Твоето, Господи. Благославяме го. В името на Исус всички казват Амин! Всички казват Амин! Всички казват Амин! Амин, нека да бъде. Халелуя! Халелуя! Хора,
както ние го правим трето поколение. И аз вярвам, че Бог ще го даде, ще го въоръжи и ще го снабди, ще отвори врати на благословение за всички дела, които предстоят пред него. Бъди благословен, твоето момче. Амин. Нека да се изправим. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stefan. Happy birthday to you. Силно! Happy birthday to you. Happy birthday. Честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, скъпи Стефан, честит рожден ден на теб. Може ли бурни, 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 бурни по извети? Кой каза едно? Две, три, четири, пет, шест, седем, имат подарък. Така че камерата е така, за да се вижда все пак. Зелено.
като мамата идва чак от България, за това ще направим изключение и ще сочим и още 500 евро от Вълчо Огнян, Бог да го благослови. Сестра Мариана от София Зет Илия 100 евро. И племеник Манол 100 евро. Бог да ги благослови там, където са. Много богати в България станахте, ние да си ходиме тогава. Много бърза, който ще пътува и той за Дубай, тъй като знам, че утре ви е полета за Дубай на всички. Снимате се първо и слагате вашите благословения тук в зеленото пликче, обзелено пликче Дудинка. И да чакате да ядете торта, защото тортата струва 2000 евро. Трябва да видим защо е толкова скъпа. Сигурно е с... моля? Да, да, аз се обърках. Тамара, какво каза аз? Какво каза? Кое е зелено? Ти каза зелено. Абе как се зелени синьото? Ти каза зелено. Зелено ли каза? Еми то гигнат зелени банкноти и зелено нищо. Хайде за Степан! Зелено! Пепа, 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 а без сна.
защо вашия плик е такъв? По принцип питват такива пликове, като са от съдя изпълнител. А, добре, нали няма да го съдиш? Добре, айде. Ами не, това не е такъв плик, какъвто ни е. Да, да, това е нещо... Да, да. Чистито, брат ми. Шелплик е шелплик. Да не ти завъртиш. Момент само да види фотографката. Още една, защото много мигате. Моля ви се. Имаме клечки за очи между другото, ако искате. Те са такива невидими и не се виждаме. Това може да се сложите, ако мигат от сестраниците. Тази песен е да много добре, ще е 6 минути. Екстра сте, като за световна, като за... Как си да е, за световна нещо? Евровизия. Чакайте сте, искам самички. Самотен бях в този свят и отчаян. Но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъл на живота ми. Само те бях в този свят и отчаян. Но Бог дойде и промени. Следващите къде са? И аз сега разбрах защото е смисъл на живота. Без теб не мога да живея на тази, на тази грешна земя. Много си песен без лошо. Това не е, още
А ви покалим масата, да. Той избави нещо, помаги нещо, неповторимо, дълто синя. Тутка тварина, тутка себина, тайто рубу и винаги, е влага рода. Рода, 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 той избави... Братко, ще се справиш така с ритоти. Мръсиня. Само да помоля за нещо, за мен е от тая, където е за отслабване. Нали от мен ги сложите? А, те всички са за отслабване, добре. Аз знам, че в събота не лъжете, така се вярвам. Тутка тванина, тутка свебина, в тайто рубо и винаги е лъжка Туризма винес, ту помагинес, неповторимо, дълто синя. Тутка тванина, тутка степина, тайто рубо и винаги е лъжка рода. Рода, рода, рода. Туризма винес, ту помагинес, неповторимо, дълто синя. Вините, които няма да ни стават гладни, най-вече за минутите тази вечер, именно за Стефан. Саворе, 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 лошаре.
Исусе. Слушай нас, слушай нас, слушай нас, те авесте. Който свиря на Исусе, който свиря на Мегатес, те мазвате Ne mega te, te vas opeva sta. Shu, a kaya gili pute torogi. Shu, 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 a kaya gili pute torogi. Лиляна 50 евро, Златка 30 евро, Леля
50 евро, Иван и Куна 100 евро, Лена Пепа 30 евро, Чичо Амет 50 евро, Анито 50 евро, от Испания точна сметка, Даниела 70 евро, Бабко Митко 100 евро, Бабко Клайнак 100 евро, Бабко Снан 100 евро, бъдете благословени всички хора, които се потрудите да изпратите на нашите. За това труд, че се опитваш да кажеш това. Почетох ти! Успях! Алелия! Аплодисменти! Снимка, моля! Спрегна, бе! Те аматьорски апаратури наши.
6. Някакъв микрофон може да е близо. Не, няма да е само. Микрофонът не мога да е това, е пасно. Той го изключна. Обратна клетка! Алилуя! Здравейте на всички! Алилуя! Тук ли сме? Да, карабаса, карабаса. Няма проблеми. Аз мога... Ей, то сработи. Включиха го от енергото и много се извиняваме, за кратко нямахме ток и прекъснали тока и можахме да включим микрофона. Алелуя! Добре и останалите, и аз да се отчита, знаете ли? Виждам, че Митко е много благословен. И когато виждам, че някои скъпоценни хора, които обичаш, са благословени, се чувстваш и ти благословен. Знаете ли, най-важното днес не е сина на Митко. Най-важният човек днес е, че отново Бог се прослава в нашите сърца. Това, което Митко се молеше и останало в сърцето ми, той каза: Господи, там където не мога аз, бъди ти. Знаете ли, със всеки един човек трябва да продаде децата си първо на Господа, тогава да ги вземе за себе си. Защото дори сам Исус Христос на 8-я ден беше представен така. Самият Господ, който слезе от небето, беше представен отново пред Господа. Знаете какво означава това? Означава в най-хубавите си моменти да отдадеш слава на Господа. Не да отдадеш слава на твоите емоции, ще говоря малко по-директно. Не знам защо, но когато съм благословен, обичам да говоря. Когато не съм благословен, не обичам да говоря. И искам да ви кажа, че днеска нямаше Пакто Домо, нямаше Ашата на Бен, но бяхме много благословени. Благословени ли сте? Няма смисъл дори да се моля, разбирате ли? Значи, може ли да го правим за Господа? И в този скъпоценен момент, знаете ли, всяка една молитва Бог отговаряше днес. Знаете ли, показва Божието Слово? Има една песен, Диапълно, където казва: когато Данаил се молеше, какво стана? Ангел Господен дойде до него и каза: Данаиле, твоята молитва е чута! Така че какво означава това? Означава, че днес всяка една молитва е чута на Господа. И най-важното и скъпоценното нещо е днеска да благословим този младеж. Не знаеш, искам да те насърча. И аз бях на 18 години. Луди. Но знаеш ли кой е най-добрият път? Казвай се Исус Христос. Знам, че си млад, имаш тинейджерски страсти, живеете се. Също така на моите дъщеря и камера. Но истината е, че ако Бог не е в живота, ти няма да спечелиш нищо. Нищо няма да спечелиш. И днес искам да ти благослови, да се помолим. Може ли да потегнем, да се помолим? Не, то не няма да така да пускаш фон. Знам, че няма фон за кой това рак. То само кече, няма кеса, мами. Алелуя, да чуем тогава. Нека да се потегнем ръце. Господи, ние ти благодарим днес и се надявам с това, което Боже мой. Алелуя! Ще ме учиш ли? Благодаря. Боже, благодарим ти за това, което ти ни направи днес. Господи, благодарим ти преди всичко за твоето свято и присъствие на това място, Господи. И аз те моля, Господи, ние благославяме и се съгласяваме за Стефан Тахов. Днес като е навършил пълнолетието си, Господи, и днес ни му пожелаваме присъствието и помазанието да не се отделя от него. Господи, употреби устата му. Употреби устата му, Господи. Защото Святия Дух, той ще види твоята слава. И аз те моля точно сега, нека присъствието и помазанието да преминава през мен, Господи. Да го изпълва със силата и със святостта си, Господи. Защото, Боже мой, най-важното нещо днес не са нашите пари, които даряваме, не е яденето, което ядем, но най-важното, Господи, днес е твоето присъствие в неговия живот. Боже, ние го благославяме и искаме правилният човек да дойде до него, Боже мой. Ние се молим за правилен човек, Господи, който заедно с нея ще изгървят пътят, Господи, Татко. И за да чуят един ден добрата и блага вест, добри и верни слуго, влезнат в радостта ни. Татко, ние го благославяме сега с твоето присъствие.
се с твоята сила, татко, изговаряме помазанието, Господи, на народ си защо братата му да слезне сега върху него. Изпълни го със сила, изпълни го със святост, изпълни го с помазание, Господи, за да те научи да те следва, татко, научи го да влиза в твоето присъствие, Господи, още по-надълбоко, татко, небесни, защото, Боже мой, няма нищо по-прекрасно от това, просто в твоето присъствие. Може ние го помазваме, ние го благославяме, татко, и изговаряме, нека твоята сила присъствие в помазание да почива в мен, Господи. Благодаря ти за това, Исус. Бях внимателна и чух молитвата на дядо ти Стефан. Останаха думите вътре в мен, че трето поколение на весело жилище. Знаете ли, тази вечер Бог има подарък и за него, и за самите вас, нали, и за родителите, и за близките, които стоите около него и мечтаете за съдбата му, Господа. Сега да ти кажа, че не си спрезвам. И ти отговаряш за това призвание, за този призив от Бога. Ти отговаряш. Сега да ти кажа само нещо, че колкото и да бягаш, по един или по друг начин, вярвай ми, той ще те настигне. Той ще те настигне. Затова бъди мъдър, нека да бъде по добрия начин, а не по другия начин, за да те върви. А кой харчи повече? Шейд мей. Сера, сана, мара, леле, джофра, палеле. Майкова. Засипа на човека джофа. Аз работя за джофа. Тя работи за джофа. Хората ще тук реклама правиме. Чакайте, че и телефона ми много се върши. Кой е по-мързелив обаче? Божидаре малко. Кой е по-мързелив, Божидаре? Ти да не заспа пак, ти повече спиш повече, а днеш накрая заспа. Кой? Дигнате. Добре. Кой отстъпва по-бързо? Аз. Кой прощава по-бързо? Кой е по-чувствителен? Кой робал повече? Кой е по... суетен? Кой е по-суетен? А... кой обича повече другия? Ако можеше да отговорите, кога е първия ден, който се срещнахте? Дата, час, щеше да ви го задава, ама не става. Само това беше. Не беше. Айде, айде. Техникум. Явно ли ми някакво? Да. Добре. Датата ще ми кажеш ли? На коя дата се... не гаджета. Кога се запознаха в речка? Абе, не тогава се нахме и гаджета. Кога се запознаха? Август на обяд се запознаха, да знаете! Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Е с мене, по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене, по всяко време, колко щастлив съм аз. We'll be right back.
най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. От моите млади дни за тебе да пея.